Запис. Запис. Да. Еми, ето. Чакай, после ще го направим този запис, бе. И що да не ми дадим какво ще стане с това, да. Ето го телевизора. Значи сега правим клипче. Живе, не, правим, правим постановка. Постановка как правим, да. Какво се случи с... Какво ще случи с този телевизор, Живеце? Да. Живеце. По-модерно Живеце. Ай, аз включи вратата си с това. Чакай да слушим видеото. Намираме се на паметника, както винаги. Други бъда, какво е това? На Съветския съюз и Българската армия. Има една поговорка, която гласи, че красива гледка. Когато се чупи нещо и то носи щастие. Да. Понеже на нас не трябва... Не щастие ми късмет носи. Понеже на нас не трябва късмет. Да изпитите. И сме решили да направим една постановка за чупане на телевизия. И сега се качваме на... Сега в момента снимам процеса влачене. Я, чекай, чекай. Ама мръсно. Аз съм мръсно. Беги. Да, трябва да има сняг. Ясно, не, как се носи телевизор. Не, това е човека, ама и аз го носим, трябва да тези се в мене. Да не кажеш и повече. Да, ще помага най-много. Чекай. Да, айде, чути. Може да снимаме и така залива. Да, направи. После да може бе. Там мога да направите едно блиц интервю. Да, еми, добре, записвам, да го качвам. Там не го качвам. Аз го мъкнах догоре. Не, лапка пари. Чакай. Горко бой. Ми... Чакай, сега ще го снимаме него. Горко звъни. Ало? Чакай малко. Еми ще ги чакаме, добре. Неговата майка, най-ма. Ай, звъни. Малко трябва чакам, виж, ако искам да следи. Ай, къде стизаме? Звъни пак като е чист. Добре, ай. Давай! Ай, дей! Дай малко по-насън, бе! Ами ще се удари в ръба! Добре, айде, давай. Почваме операция. Живете. И там долу е борто, за да снимем операцията. Ай, чакай. Чакай. Ало? А? Не, не. Тук е добре. Ми да се удря. Ай, едно, две, три. Да, как излизам от катакомбата. Не ще ми се вижда. Но не може някой да е дошъл тук да празнува. Сигурно си е изкарал по-добре това. Сега ще ви покажа къде летя. Ето там горе летя. Може видите. Мисля, че е вече. Айде, записвам. Айде, айде. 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 Айде,